Това е Делници, предаване на телевизия Евроком. Сега и от ваше име казвам добре дошъл на Кузман Илиев. Здравейте. Здравейте. Благодаря за поканата. Радвам се да ви видя след лятото при нас в студиото. Само да кажа на нашите зрители, че вие сте икономически и политически анализатор, журналист, продуцент. Трябва да ги кажем тези неща. И в момента изпълнителен директор на Съюза за стопанска... В момента... Нали така, председател на управителния съвет. Председател на управителния съвет на Съюза за стопанска инициатива. Обърках с Алексей Петров, светла му памет. Страхуваше ли се този човек обаче, тъй като без да искам го споменах? Нямам такива впечатления. Не мисля, че би изпитвал страх. Да. И Съюза за стопанска инициатива продължава да функционира, но ние трябва да кажем няколко думи за това, как живеят хората и в резултат на какво се получават тези неща, за които днес имахме много информация. КНСБ излезе с новината, че 40% от работещите българи получават заплата до 1000 лева. Това е следствие на това, че нашата икономика не генерира богатство, а тя не генерира богатство, защото има много пречки пред това нашите предприемачи да работят в конкурентна среда и да се повишава, така да се каже, производителността на труда, да произвеждаме повече на единица работник за единица време. И това, което е днес като становище и на Съюза, е, че тази минимална работна заплата, така автоматично направена на 933 лева, като 50% от средната брутна за страната, е изключително опасна за определени региони, определени сектори. Например? Например, сектора хотелиерство, ресторантьорство, строителство, животновътство. Това са сектори, които производителността на труда на служителите вътре не винаги е най-високата, поради това, че има или липса на квалификация, липса на опит, или просто се изисква една по-ниска квалификация вътре хората, които са заети, за да упражняват този тип професии. Да. И когато се направи автоматично, просто така, половината, видите ли, от средната брутна работна заплата стане минималната работна заплата за страната, тя се приближава до средната за определени региони и за конкретни дейности, което е изключително опасно по линия на конкурентоспособността и възможността предприемачите да наемат хора, защото просто производителността на труда на тези хора, които са наети, не винаги отговаря на такава заплата. Това е практически една забрана да се наема под тази сума, а тази сума е висока, тя не е съобразена с производителността на труда. И тук има доста така сериозни изкривявания и проблеми, които произтичат от това, че и разходите за осигуровки на работодателите се покачват с едни примерно 183 лева на месец се покачват следствие на едно такова решение, което на година са ви 2182 лева. Допълнително, за да наемете този работник на минимална работна заплата, което е изключителна тежест за всеки един работодател, особено в тези неразвити региони, като примерно в Видин, в Монтана. И затова ще продължим да гледаме пликове. В Кюстендил, надолу Ковите, Благоевград. Никой не е застрахован. Ловеч, Силистра, Добрич нагоре. Това са по-бедните региони. Ще гледаме пликове. Вие сте прав. Да. Сивата икономика по този начин е стимулирана. И това е антисоциална мярка, трябва да го кажем. Най-потърпевши от тази мярка са хората с тайниска квалификация, липса на опит. И хората, които иначе биха имали досег до пазара на труда, сега няма да имат. Затова и ние де-факто не можем да изкараме хората от линията на бедността, което трябва да е голямата цел, а само говорим за неравенствата, които са продиктувани от това, че има предприемачи близки до държавата, които взимат големите обществени поръчки, стават много богати, но окомерани трябва да отиде за най-бедните, а най-бедните ще бъдат извадени от линията на бедността, когато премахнем такива извратени пречки. Все пак, вие сте председател на управителния съвет на Съюза за стопанска инициатива. Как виждате решаването поне на част от тези проблеми? На първо време да се премахне всичко, което е създадено изкуствено като пречка. Това е ключа. Не може да има такава минимална работна заплата, която е прилагана на една директива, прочетена като до голяма степен като дявол Евангелието. Нашите европейски партньори ни казват, вижте повече, стимулирайте колективното трудово договаряне, ние махаме социалните партньори, синдикати и работодатели и правиме някакъв автоматизъм тук, който вкарва София в уравнението и вие като го разделите, виждате една минимална работна заплата, която е близка до средната за определени региони. В цехове, в хотелиерския бизнес, в ресторантьорство. Това означава един предприемач, като трябва да плати на година с 2183 лева повече за даден работник, той или ще го освободи, или ще му махне трудовия договор, или ще се намери някакъв друг вариант за по-малко работно време, по-малко часове на работа. Това не е
не е здравословно, не е органично това. Ами, аз трябва да ви кажа и нещо друго, което прочетох днес в пресата. То е по-скоро заглавие от 24 часа. Нови такси в банките вече се плаща и за сгрешен пин. 1 лев. Да. Дали ще се реши този проблем с безплатно теглене на заплати, както бяха ни обещали? Реално погледнато, това са изключително популистски и опасни ходове, защото банките няма как да ги изложите, да. Нали знаете. Ще кажете безплатно тегляне, те ще натоварят някъде другаде. Това, което ми прави впечатление в банковия сектор в момента и касае много бизнес средата, е, че покачването на лихвите, което Европейската централна банка направи, у нас се отрази при фирмите. Не при домакинствата за сега, не при потребителския кредит, който не е много продуктивен, не при ипотеките толкова, там има едно прегряване опасно, а при фирмения кредит, защото фирмените кредити са много обвързани с европейските борсови индекси, с европейските лихвени индекси, простете, и веднага забелязахме този скок. Когато се оскъпи фирмения кредит и има по-малко кредити за фирмите, какво означава това? Това означава по-малко инвестиции, по-малко работни места. Вие виждате как полека-лека това, което забелязваме в глобален план, е свиване на парите в икономиката, защото централните банки това го правят, за да намалят инфлацията, цените да не са високи. Mm-hmm. Когато се свиват парите в икономиката, идва темп на намаляване на икономическата активност, спадат приходите на компаниите, а ние в една такава среда правиме тежест за предприемачите. Давате ли си сметка? Не стига, че им спадат приходите и има енергийна криза, която ще избуи в края на годината и ще се види много ясно. Ние им правим допълнителни тежести, с които най-малките ги удряме най-тежко. Това е изключително безговорно за икономики, които трябва да догонват. Така е, но има и нещо друго. Все пак връщам се към вашата организация, към вашия съюз. Как се отразява забраната за вноса на слънчоглед на хората, които преработват слънчоглед? Вижте, трябва да сме национално отговорни към всички браншове. Аз си давам сметка в момента, че се опитваме да насъскаме едни срещу други български предприемачи от различни сектори, което е изключително жалко. Да. Сега трябва да противопоставим земеделците, видите ли, едва ли не, срещу преработвателите, тези, които произвеждат олио или семки. Това е много жалко. Ако искахме да помогнем системно на земеделците, ние просто трябваше да им помогнем с огромния проблем поливните системи, общо взето с това да може те да имат досег до водни ресурси безпрепятствено, когато имат нужда, и въпросите с собствеността, които пречат постоянно те да вземат финансиране и да си подредат нещата, които са системни проблеми. Сега в момента нашето така, ръководство държавно, това, което направи, е, че се забрани вноса на вноса на слънчоглед с идеята, видите ли, да им помогнем да държим така ситуацията, че предлагането да е по-малко, цените да тръгнат нагоре. Да. Това е много опасно по линия на това, че цените не тръгват нагоре, те зависят от борсовите пазари. Нашите земеделци чакат цени на тон по 1000 лева, те са на 700-800, не им излиза сметката, просто такава е външната даже конъюнктура. Даже днес един производител каза, че той просто няма да прибере реколтата от полето. Да, факт е, че цените са ниски, но преработвателите нашите, които са в тая ситуация и не могат да се възползват от евтиния слънчоглед, те се изправят срещу холандци, срещу нидерландци, срещу французи, срещу испанци и са смазани, защото те пък взимат евтиния слънчоглед от Украйна. Те се възползват от кризата. И така нито сме помогнали на нашите земеделци, нито сме помогнали на нашите преработватели, които буквално затварят врати. Аз виждам сериозни фирми, затварят врати и свърчат от бизнеса буквално, което означава цената на олиото в един момент може също да бъде по-висока, отколкото би била. Продукцията, която нашата... Но това е нормално да се очаква при тази ситуация. Ами, нормално да се очаква. Жалко е, защото де-факто това, което ние произвеждаме като слънчоглед на местна почва, ние имаме реално капацитет да обработиме два пъти повече. Т.е. остава един огромен капацитет неизползван. Т.е. той би бил така задължително попълнен от внос. Огромната част, 85% от това, което ние произвеждаме, се изнася навън за външни пазари. Според мен тази мярка, която е направена с забраната на вноса на слънчоглед, е без оценка за въздействието. Не помага на земеделците всъщност, не им решава системните проблеми, а от друга страна смазва нашите преработватели, които също са част от икономическата ни екосистема. И това не е решението. Решението дългосрочно, пак ви казвам, е да
освободиме всякакви пречки, да дадем възможност на нашите преработватели да са конкурентни и да помогнем наистина на земеделците, както трябва. Господин Илиев, но все пак и цените в световен мащаб започнаха да се покачват. Неизбежно е това. Ние имаме огромен проблем, особено в западния свят, с производство на храни. Той идва заради една атака срещу производството на храни, която е част от идеологията зелена сделка. Просто аз виждам сега в Европейския съюз, Европейския парламент искат заради биоразнообразие да намалят земеделската площ с 10%. Говорим за земеделска земя, която обработваема. Това е изключителен проблем. Храните стават все по-малко. И това е глобално. Mm-hmm. Това е глобален проблем. Това е... Цените на петрола и те поеха нагоре. Полека, полека. Завръщат се много така сериозни притеснения, че вие видяхте в БРИКС влязаха трите основни играча: Иран, Обединените арабски емирства и Саудитска Арабия, които са вече в друг геополитически лагер. Тоест нефта... Аз не знам какво стана, дали вече има новини за срещата на Ердоган с Путин, която се провежда днес в Сочи. Там ми направи впечатление, че Обединените арабски емирства, те ще финансират тези сделки, за да се получават, да получават безплатно жито някои държави. Разбира се, те, руснаците по тая линия с житото играят много добре с Африка, обещават, виждате, хиляди тонове. Проблема какъв е за нас генерално? Черно море става една военна площадка. Да. Ние не го осъзнаваме. Ние тук правиме някакви опити, виждате, дерогацията, дори да премахнем сами дерогация, която ни е дадена от нашите партньори по отношение на използване на руския нефт. Ние искаме да го премахнем това нещо. Държавата влиза в контрола долу на пристанището в Росенец, което обаче работи с рафинерията и не може да бъде използвано. Да не се окаже в един момент, че няма достатъчно наличности на горива и че цената им е много висока, ако има такива. Защото през Черно море се оказва, че е много по пътя, който беше преди от руските пристанища, да речем ден и половина, сега отива на половин месец, на 20 дни. Ако така трябва да дойде до България. Доста по-скъп. Ние през Румъния и през Гърция не можем да вкараме. То това е един от големите рискове, който касае наистина горивата, а другата линия е хранителната ни обезпеченост и сигурност, която ние трябва да се възползваме от това, че има евтини суровини някъде и да произвеждаме повече. Не можем да кажем нищо за срещата Ердоган-Путин, защото само преди 2 часа Реджеп Ердоган е пристигнал в Сочи, така че ще следим през нощта и утре събитията. Дали Саудитска Арабия, понеже заговорихме за петрола, ще продължат така с намаляването на добивите? Имат полза от това. Те искат да напълнят хазната. При Саудитска Арабия става дума действително и за социална политика. Те имат много сериозни социални ангажименти. Имат една стратегия 2030, в която искат да диверсифицират от нефта. Но генерално, ако погледнем на страните от залива, като определено те притежават огромна част от нефта и добива на нефта и износа, това вече е геополитика и геоекономика. Те се опитват да обезпечат откъм горива БРИКС, новия геополитически съюз, който не е в западната орбита, който вече Саудитска Арабия не е пръв приятел на Съединените американски щати. И американците да купуват техния нефт. Вече американците произвеждат със шистовата революция нефт. Саудитска Арабия се обръща към Китай. Вече имаме петро юан, не петро долар. Даваме ли си сметка горе-долу за какви тектонични размествания става дума? И не съм сигурен, че ние добре адресираме нещата, наблюдайки фьючерсите на горивата. Аз забелязвам, че те вече са толкова високи, че общо взето така да въобще за хората просичко на колонката бензина си отива към 3 лева. Има сериозни поскъпвания на фьючерсите. Просто осъзнато... Дали ще стопира на 3 лева е въпрос. С тези намеси на политиката в икономиката, в добива, с тази зелена сделка, която виждате, че буквално имаме пародийни ситуации, в които сега германците разрушават ветрогенератори, за да си пуснат мините отдолу обратно. Знаете ли, вълнуваме един въпрос. Говорим, нали, че трябва да закрием АЕЦ, тецовете и така нататък, и трябва да получаваме енергия от природата. Друга, слънце, вятър и така нататък. И 35-та година трябва да имаме електромобили само. А откъде е ток, за да ги зареждаме тези електромобили? Никой не го мисли това. Аз видях, че поляците са го дали в, ако не се лъжа, в съда на Европейския съюз.
Да. Това е идеята за 2035-та, да сме само на електрически коли. Разбира се, че ти трябва електричество и зарядни станции, цяла да. Инфраструктура, която няма европейската, между другото, електропреносна мрежа не може да издържи такова нещо. Това е едно. Да. Тя трябва да бъде подменена. Трябва 8-10 пъти повече инвестиции, отколкото до сега, за да може да се издържи едно такова нещо, което Европейския съюз иска в електропреносна мрежа. Да. Абсолютна антиутопия това. Това не може да се случи. Това е невъзможно. И в един момент ще го разберете. Вие често пишете по този въпрос и говорите в емисии на радиостанции и телевизии, но струва ли се ли ви се, че ще трябва да свикнем да живеем с по-висока инфлация? Не, инфлацията ще започне да спада. Това не означава, че цените ще паднат. Цените ще се покачват с по-бавен темп. Това значи спад на инфлацията. Цените растат, но не толкова бързо, колкото сега. Колкото до сега. Но все пак растат. Растат си. И ситуация, в която цените растат, а икономиката се забавя и започна да гърмат балоните на пазара на труда, защото пазарите на труда прегряха, той ще видим и безработица, тази ситуация си има име и се нарича стагфлация. Тя е виждана 70-те години в Съединените американски щати. И цените са високи, и има проблеми в икономиката, и има безработица. Това е най-лошия коктейл, който може да разджуркате. Защото обикновено, когато има инфлация, се казва икономиката поне расте. Когато има дефлация и спадат цените, има криза, но цените са по-ниски. Сега цените остават относително високи, особено при храните, тъй като Европа ви казах, че не произвежда и не иска да произвежда месо. Месото е проблем. Трябва да ядеме лабораторно месо или насекоми. Това е вече идеология. Те почнаха вече да ги предлагат. Те ги предлагат, но вижте, в Нидерландия фермерите малките си направиха партия. Те виждат, че държавата изкупува огромна част от земята и я дава на големи фондове, които да почнат да правят устойчиво земеделие, т.е. там наистина GMO. Земеделието има атака срещу него. Да, ГМО също, да. Неща, които са, както чуете ли думата устойчиво някъде, имайте веднага няколко въпросителни червени лампи, които да светнат. Това е сериозен начин за преразпределение на ресурси, за унищожаване на начин на живот. Добре, ние нямаме ли право на някаква наша енергия, на някаква наша стратегическа независимост? Би следвало да имаме. Би следвало да имаме, но такава определено, както вие казвате, няма. Дори сега се вижда съвсем практично в плана за възстановяване. Ангажиментите всъщност са за не 40, а за 60%. Този зелен преход, ако се прави, особено в тези неврологични региони, в Стара Загора, в Кюстендил, в Перник, нека да се случи в реални работни места, а не в това някакви НПО-та с зелени пари. Си представят имагинерно как някой, който до вчера е бил миньор, ще стане не знам какъв счетоводител или ще почне. Това са нереални неща. Тези хора произвеждат енергия. Да. Ама те са десетки хиляди, нека не го забравим. Техните семейства. Да. Ако нещо се прави, то нека е реалистично, не просто се каже една батерия, защото в България, видите ли, много олигарси са си направили ВЕИ-та с хубави мощности, 100-200 мегаватта, искат да има батерия, която да складира тая енергия, да не се разпилява, защото когато слънцето е високо, нали, цената е много ниска и не им излиза сметката. Трябва наистина да се направи нещо органично, да се въвеждат тези нови технологии и за водорода, и за улавянето въглеродния диоксид, и биомаса и така нататък, но да си развиваме ядрената енергетика и да сме ходове напред. Защо през август бюджета се е върнал към дефицит? Вижте, по много линии първо се забавя икономическата активност. Това е много важно да го кажем. Хората трябва да свикнат, че влизаме в една среда на високи лихви. Виждаме, фирмите почват полека-лека да влизат така в една стагнация като режим. Ние страдаме от санкциите на внос и износ на петролни нефтени продукти от Русия и това каса и ДДС. ДДС се забавя. Икономическият ни растеж е базиран на едни хипотези, които се оказват абсолютно нереални. Той ще бъде много по-бавен. Полека-лека всичко почва да стагнира. Самите банки вече са много натръни и ще започнат да покачват лихвите и при потребителския кредит, и при ипотечния кредит. Това е много болезнено. Българите трябва да са готови, че в един момент разполагаемият доход заради скока на лихвите ще намалява. И особено тези, които имат кредити. Особено хората с кредити, когато бяха 10-15 години лихвите изключително ниски, много хора се подведоха и взеха кредити. Валяка мина напред, сега минава назад. Вдигат се лихвите и почва да тригазва. Предстои ни още един удар по нашия джоб и семейен портфел. Преминаването ни към свободния пазар на електроенергия. В основата си този проблем се състои в това, че Европа като цяло, правяки тая безумна зелена сделка, без да се съобразява с реалностите и не е разумна зелена сделка, а безумна,
няма достатъчно електричество. Не се произвежда електричество, няма достатъчно мощности. Въглищата са стигматизирани, сложен им един данък въглеродните емисии, те са все по-малко от микса. Изчезват полека-лека по регулационни причини. Ветрите не могат да компенсират повече от 3-4% от цялата енергия, от която се нуждаеме. Ядрени централи не се правят, защото има анатема и там. Какво се получава? Няма достатъчно електроенергия. Ако досега е било възможно да пазим потребителя, то в един момент, чисто регулаторно, 2026-та, това става много трудно и почти невъзможно. Ние трябва практически да субсидираме тази цена. НЕК ще трябва да излезе като държавен доставчик и вече цените ще трябва да бъдат субсидирани под някаква друга форма. Добре, не с квотите. Най-простият въпрос, който ме интересува хората. Това ще повиши ли цената на електроенергията? Безапелационно. Ако не я повиши директно и тя да речем, че е фиксирана за хората политически, да. Естествено, това ще означава, че компаниите, които произвеждат електричество, ще бъдат декапитализирани, ще произвеждат по-малко ток и по тази линия цената на електроенергията сама по себе си ще бъде на много високи равнища. Вижте какво се случва в момента като реакция на тази идея, че трябва да успокоим либерализирането, което идва. Трябваше юни месец да се спре да се изема свръхпечалбата на държавните дружества и въобще на всички производители на електроенергия. И правителството какво каза? Удължаваме това изземане на свръхпечалбата, като наблюдаваме играчите, които ще бъдат ударени по тая линия. Свръхпечалби в този смисъл с тези сравнително по-ниски цени има АЕЦ Козлодуй. Ще трябва да се декапитализира АЕЦ Козлодуй, което на нас ни е стожер на енергийната сигурност. Като гледам и тецовете и те, защото те работят най-много и най-силно в сутрин и вечер, там цената изхвърча много и те ще трябва да дават вноски към фонда за енергийна сигурност. И полека-лека ние забелязваме. Тези, които наистина произвеждат ток и са стабилизатор на системата и ни дават индустриална мощ, те ще бъдат декапитализирани. Ще им се вземе кръвчицата, за да се насочат парите там, че да се успокои крайната цена. Това е тук, има тук, няма. Не си дадете сметка. Да, няма така, как да излезе. Аз ви слушам, но защо трябва да се бърза с либерализирането на цените на пазара на електроенергия? По принцип сме тръгнали на там от гледна точка на регулации. Там са приети тези ангажименти. Но това хората не ги интересуват. Те си гледат портфейла. Хората не ги интересува, но неизбежно в един момент трябва да ги заинтересува. Защото това, което сега им се представи, и то минава така между редовете и пред очите, но те не осъзнават. Правят се много страшно много мощности, вейта, най-вече соларни панели, но разбира се и ветрогенератори, които не са рентабилни. Това са изкуствени проекти, напомпани. Срещу тях няма батерии, които да складират енергията. Аз ви казах, че в определени часове на денонощието те са на нулева цена, т.е. няма пари при тях. И това нещо, за да се спаси в времето, ще трябва да им се бърка в джоба на хората. Те ще трябва да го платят под някаква форма. Дали чрез декапитализиране на енергийната система и по-скъпа електроенергия генерално. Обаче, чрез вноска скъпа електроенергия. Банките са с доста голяма печалба. Това са моментни ситуации при банките, да ви кажа, защото ние имаме много висока депозитна база, т.е. имаме много депозити и банките моментно могат да си позволят само да вдигат лихвите по кредитите и да държат лихвите по депозитите по-ниски, защото имат много депозити. Това се променя. Аз виждам, българите харчат спестяванията си. Не е нормално, замислете се, в ситуация, в която наистина стагнира икономиката и те при тази инфлация, по морето и навсякъде и в ресторанти и в хотели, вие да забелязвате наистина сериозни стълпотновения. Да. Хората искат да живеят в един момент, тук 2 години ги смазаха с COVID, с COVID рестрикции. Но... И какво мислите за тези така, сме, да ги нарека конспиративни вече новини, че се задава нова вълна на COVID-а? Даже президента Тръмп излезе с някакво обръщение, бившия президент. Само ще кажа, че не би ме учудил. Защото това е перфектен начин ти да вложиш абсолютно пълен контрол над широките социални слоеве, да приложиш абсолютно каквито искаш зелени политики, хранителни политики, здравни политики, да буквално да въведеш здравни досиета, с които да следиш статуса на хората. Зададох ви този въпрос, защото в първия ден от работата на българския парламент ние научихме, мисля, че Корнелия Нинова, ако не греша, изнесе тази информация, че България е поръчала 1 500 000 или 600 000 ваксини против COVID. Не е невъзможно, изобщо не би ме учудил. Мисля, че няма човек съкъл си, който да не очаква подобни антихуманни действия на правителствата и на наднационалните структури и организации. Този път няма да мине номер. Този път ще има невероятни революции и то в западния свят.
Мисля си, че вече са се оформили големи групи от хора, които осъзнаха, че това е невероятно посегателство срещу свободите им и възможност да се наложи един, бих казал, комунизъм на олигархичните елити. Колкото и парадоксално да звучи едно такова съсъчетание. Ами тогава да изчакаме да видим какво ще се случи, но аз искам да ви... Ако не, това ще е зелената сделка, тя е подобно нещо. Искам да ви благодаря. Имах и още въпроси, но следващия път Кузман Илиев, председател на Управителния съвет на Съюза за стопанска инициатива в България. Благодаря още веднъж. Благодаря за поканата.